Здравейте хора, добре дошли в едно видео, където ще играем Супермаркет Симулатор. Аз малко поиграх и да, събрал съм $477. Тук да, всичко е заредено. Не, малко чоки пика. Сега ще го заредим. Чока пик. Трябва да се платим тук. Това. Оу! Не съм ги плащал преди. Ужас. Сега пък и сметките трябва да се платя. И то остана, то без пари вече съм. Мале! Да, аз останах без пари вече. То 200 лева, 300 сметки. О, и тук яйцата трябва да поръчам. Ще поръчам 4 яйца. Да, вече нямам пари. Днеска ще разширим магазина, защото е много малък. Поне ще се опитам. Ще събера, но май... Ще се опитам поне да го... Нали, да събера пари, защото все пак. То колко струва. Сега като заредим ще видим колко струва. Не стигна. Добре, значи. Ще не стигне точно. Изчислил го точно ще стигне. Да видим дали изчисленията ще са ми верни. Или на горните рафтове. Точно. Точно ще стигне. И сега тук едно. Ето. Точно изчислил го правилно. Браво на мен. Добре. Това видео май и то ще е толкова дълго като вчерашното. Добре, това ще го запазя. Сега отваряме магазина и сега ще... Да, нашите любими реклами. Много са яки. Какво щяхме да правим? Да. Сега, добре, ще видим... Къде беше това? Граут. 350. Не е много зле. Това си имам 130. Вижте ги хора, те са братя. Те са направо едни и същи. Ма те наистина са едни и същи. То спек сега. Може ли? Значи, братите тук идва... Какво си купи този? Да, много неща си купите. Добре, айде, кради много неща сега за мен. Ова тази много. Та се ограби магазина. Мале. Ко прави, бе? И още взима. Да, 5 води взима. Мале. И толкова с малко пари. 33 и 40. Като съберем пари, тогава ще ги. Чакай, така ще го оставя да... така. Не бе, защо го мах? Така ще го оставя. 37.30. И 20. Да, те още малко и ще се вградят. Бабата ще се вгради в това. Сериозно ли? Една вода купи. То ще направи голяма сметка. Най-голямата ми до сега беше 63 нещо. Айде на какво? На най-якия магазин. Щеш да е яко да може да се променяме името на магазина. Това щеш да е яко. Как щях да го кръстя сигурно? Как щях да го кръстя? Аз наистина не знам. То пък изкупи целия магазин. Как щеш да се казва? Супермаркет, както... Не. Може да се казва Kaufland, защото ще стане голям колкото Kaufland. Мале, колко яка реклама, толкова ми... Много яка реклама, по-яка реклама няма. Добре. Тая жена не направи парите. Айде готово. Purchase.
Сега какво направи? Друго си е вече. Друго е. Сега малко ще поразместим. Друго си е вече. Така. Така вече е много добре. Идеално е, наистина. Много хубаво. Сега взимаме и този рафт. И го местим. Ето така. Да, мисля, че така се е добре. И той магазин е много голям стан. 45-40. Малко звук. То на мен ме увеличи. 14.80. Добре, този 6. Не бъде 66. Чакай, той каза, че не е открил чай. Това какво е тук? Като казах чай, аз имам много малко неща. Ще поръчам. Какво ни трябва? Чай, паста и кафе. Чай, паста, кафе. Добре. Кафе, чай, пастата къде е? И паста. 129. Аз нямам толкова сега. Сега ще имам. Да. Сега май ще имам. Не, нямам. Добре. Това магазин е много гаден. Препоръчвам ви да не го играете. Той дето сега се играе по-яко. Някакъв по-реалистичен, защото другия е някакъв. Сега тези неща ги купихме. Малко брашно и олио. Брашното и олиото. Направо ще купя 2, защото са много евтини. Сериозно. Добре. Ще махна едното олио, защото... чакай малко. Ние колко има? Чакай, аз имам $5. Как ще ги купя и аз? 11. 23. 23.70. Чакай да ги купя. И сега пак 30 стотинки не ме стигат. Естествено. Айде сега. Готово. Айде. Мале. Чай се да светнем лампите. 12. Трябва някакви лампички да купим, много тъмно сега. Какво направим? Направи това. Готово. Добре. Ще купим лампички. Furnitures. Лампи. Що са по 40. Бързо. Добре. Преди 9 ги. Колко неща има? Аз нали поръчах. Просто ще ги сложа. На земята не може да ги сложа. Така е малко по-добре, нали? И аз мисля. Така. Сега. Ние трябва да затваряме вече. Стана 9 часа. Няма да играе. Play now, ама няма play now. Няма да играе сега. Ти ще ме кажеш да играе. Аз се решавам, че не мога да ми кажеш. Нали? Ти не мога да ми казваш аз какво да правя. Разбра ли? Няма да ми казваш какво да правя. Добре, какво ще да правя? Да. Днеска сме на минус 320. Водата се е увеличила с 3 стотинки. Тя много се е дигнала. И какво друго е това? От 3,80 на 4,50.
4,50. Сега. Какво трябваше да взема? Кашкавал, да. Кашкавала, 16. Вода. И сега ще видя какво още. Също мляко. И да, това е. И яйца си има. И млякото. То млякото е... Тия 3 продукти са много ефтини. Това защо някой мога изритал чак тук? Добре. Ето, грам чай няма. Айде, вече е пълно. Ще напълним магазина и почваме. Добре. Тук имаше ли паста? Имала се достатъчно паста. Добре, това е окей. Аз тук имам някакви неща, ама не знам какви. Какво имаме? Да. То колко има вътре? 2, хвърлям го. Не ми трябва. Натискай. Така. Добре, сега слагаме водичка. Да се хидратират малко. Хвърлям. То стана цяла купшина. Там имам още една каса. Аз почти съм 10 левел. 10-то ниво. Това е готово. Сега олио. Най-важното. Аз пак ще го... Не, няма да е точно. Ще остане едно. Ще ми трябва още едно олио, ама няма. Няма да поръчвам още едно. Добре. То пък не ми трябва сега. Какво има тук? Ето, трябва ми. Точно. Малко хляб. И това сусо трябва да купя. То няма ми стигнат парите. Once I clear my board, it's just so satisfying. Да, това няма го коментирам. 13 и хляб ли какво беше? Стигнаха ми. Защото са ефтини за това. Взимам хляба. Сега ще е много гадно тук да съм имал хляб и аз да съм купил нов. Добре, взимам това. Да. Пак точно ще ми стигне. Прекрасно. Open. Айде, почваме. Чоки пика. Тук имам на някакъв. Ето го. Не съм ме видяли? Да, сигурно. Щеш да е яко и там горе във ъгъла да изписва какъв е този продукт. Така, това, хляб. Да, имал съм хляб. Имал съм и такова. Имал съм 2 такива и аз съм купил на празно още едно. Тия клиенти ще идват. Това е. Айде, браво тебе. Ти си първият човек за деня и купуваш най-малкото нещо. Айде, падеките. Сега в другия лиценз какво имаме? Няма да го купуваме, но просто искам да видя какво имаме в другия лиценз. Че се... так му ще... аз пък нямам... Бре, къде? Лиценз. Спагети, райс, басмати, сол, олив ойл, флауър и пинат бътър. Окей. Айде. Айде, готово. 30.90. Тън. Да бе, не се скъпили много неща.
Да, не. Once I clear my board, it's just so satisfying. От вас. Право ужас. 55. То голяма сметка направи. Пак направих 30, пък той било 20. Той предния път така става. Добре, сега ще изляза малко, така. Просто да дойдат много клиенти, защото сега няма да чакам. Ще преследваме и тая баба. Това се трябва и така да вървя. Ай, бабо, аз съм като някаква кола, карам с 300. Аз съм бърз, колкото и тая кола. Ай, готово. То се купил от всичко по 2. Да, той ми дава точно, благодаря. Щеш да яко тук да има едно за бакшиш и да ми оставят бакшиш винаги. Това щеш да е много яко. Трябва да го добавя за следващите апдейти, които не знам кога са. То с колко ми дава? 1,30. Не бе. Добре. Това струва... 1 милион долара струва... хора, 1 милион долара струва 3 лева. Това много е ефтино, бе. Хора, знаете ли какво? Искате ли? Ще попитам да ми вземат 1 милион долара. То ние ще превъртим играта. Ма не, няма. Трябва да се играем често, все пак. Защото ако така си купуваш от всичкото, какво стана, бе? Какво направих? Това за рекламите да го махна. Какво стана? Да махна рекламите 6 лева. Това по принцип е много яко. Може да го купя някой път. Добре, 23. То ни много пари направихме и така. Тези реклами много ме изгледат, наистина на ниво лъжа. Ужасни са. Много гадни. Толкова реклами няма в YouTube. Къде беше? 10 лева. Моля. Трябва ми 10 лева. Аз още не съм. 35 долара. Лошо ми е. Имам още да плача ли целия? Повече няма да тегля такива кредити. Сега ще върна по 5 стотинки. Не, няма. Ще върна само дребни. Така. Да си имаш. То стана цяла редица нагоре. С пари. Добре, то много тъмно в този магазин. Така вече с лампички. Тук трябва да сложа много лампички да ми светят. То си иска тук. Проблема е, че ако събера над 1000 лева, такава вече няма как да падна под. Добре.
Взимам. Сега ще заредя магазина и за другото видео. Добре. Не, затварям вече. Затварям. Айде, махайте се. Сега, зареждам. То пък аз много имам. Ти няма влизаш, затворена. Ой, сега представете ли се и тая да влезе? Ало, затворена. Няма да влизаш. Чайте. Ужас, наистина. Наистина искам да натисна този бутон, да махна рекламите, защото вече много се нервям. И точно ми стигна. Днеска тая игра ми дава някакъв късмет, но не мога да разбера какъв. Знаете ли какво? Просто ще затворя магазина. Ще затворя магазина. Това се е увеличило. Чакай сега. Сериозно ли? Аз пък няма. Окей. Ай, дойде ми сметката. Ужас. Сай тук да. О, с времето стават много по-големи сметки. Какво ми трябва? О, кафе, чока пик изобщо няма. 2 чока пика, кафе, олио, хляб. Бе от всичко по едно, без яйца, защото яйца има много. Тия яйцата не ги купуват изобщо. То за кой продавам, като то никой не купува от тях. То много яйца имам пък. Кой купува, вятъра ги взима. Мале, ужас. Сега ще се заредим догоре, даже ще не остане. Айде. Тия хоп. Ще не остане и много стока за другия път. Така, сега малко хлебче да заредим, че то те хората хляб нямат, нямат хляб, грам хляб нямат. Олио. Айде сега хвърлям. Сега зареждам. Ето, едно мляко ли има? Не, има цял ред. Хоп. Право застана. Сега. Точно един ред ще заредил това. Опаковам, хвърлям. Това ще направим. Нека бе, коста. Така. Така да има поравно. По 7. Добре, сега това. Това ми трябва много. Не, няма да ми стигне. Едно ще ми трябва. Няма едно. Добре, сега. Добре, защо тия никой не ги купува? Това от началото никой... Не, аз нали ги заредих. За това. Хора, те пък се разпаднах. Трябва да се наема работник. В другото видео ще се опитам да стигнем 10 лева и ще се наема. Направо хвърлям, не ме интересува. Добре, чока пик. Поръчах 2, защото нямам грам. Пък да се заредя. Така. Така. Много добре става. И последното. Това. Значи. Слагам тук. И магазина ни е готов. Не, само ще видим какво има. Значи. Това не ми трябва. Всъщност трябва не ми. Добре. Значи това не ми трябва. Трябва ми склад наистина вече. Хляба свърши. Добре. Аз имам $96, пак нямам пари. Естествено. Вода си имам. Това имам. Мляко имам. Вода имам. Олио 1.
Значи. И сме готови. Добре. До тук ще приключвам с този епизод, защото стана пак много дълъг като миналото видео. Ако сте го гледали, гледайте сега първи епизод. Абонирайте се, лайквайте. Да, вие се знаете. Чао, хора. До другия път.